Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Завръщаме се в зала Конгресна дворец на културата и спорта във Варна, за да ви предадем на живо и втория двобой от нашата група на световните квалификации по футзал, предварителен кръг Литва 2020 между отборите на Холандия и Черна гора. След далеч по-драматичния развой на първият двобой, в който нашите национали успяха да стигнат до изключително важна победа с 3 на 2 срещу Естония. Сега малко по-спокойно може да наблюдаваме този втори сблъсък между сочените за фаворити предварително два отбора. Преди това обаче ще чуем химните на двете страни. Уважаеми зрители, чухте химните на Холандия и на Черна гора. Сега ще ви кажа и съставите на двата отбора, които Холандия спечели първия двобой срещу Естония с 4 на 1, а Черна гора завърши с нашите национали при равенство 1 на 1. Съди на днешния двобой са Хикмат Кафарли от Азербайджан и Хавиер Морено Рейна от Испания. Сега ще видим и главните действащи лица. Черна гора на вратата с номер 1 Драголюб Деспотович, 2 Милован Драшкович, 3 Алекса Бечанович, номер 4 Зоран Барович, 5 Елдин Чорович, 6 Драган Яковлевич, 7 Боян Бажович, 8 Никола Видакович, 9 Саша Гойкович, 10 Илия Могоша, 11 Марко Спасоевич, 12 Милон Секулич, 13 Петър Перошевич и 14 Александър Обрадович. Старшият треньор на Черна гора е Свето Лесар. Лалетата, които днес са в светло-син екип, резервния на вратата Енес Ван Масбомел, номер 2 Куалит Садауни, 3 Джамал Ел Хануайти, 4 номер Мохан Зеруали, 5 Саид Бозамбу, 6 Карим Мусауи, 7 Йошуа Сенжуст, 8 Мухамад Бурараси, 9 Мац Велсбоер, 11 Лахем Бойозан, 12 Имануел Кайк, 13 Файсал Мелах, 14 Мартидо Джордани и номер 15 Денис Ванден Енден, треньор е Макс Чаден. Интересни имена за Холандия. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен продължава да бъде гост коментатора ни Бойко Косев. След като чу състава на Холандия, какво ти стана ясно? Ясно ми стана, че имаш много добра дикция. Как ги казвай? Браво! Имам предвид като националност, е така интересно звучат холандския национален отбор. Не, това е в Холандия, Белгия, Франция. Нормално ли?
Абсолютно нормално. И трите национални отбора са съставени предимно от хора от арабски националности. Марокканци, тунизийци, алжирци. Тук виждам, че нали, типично суринамска е била колонията, Суринам била холандска колония. Има, мисля, че такъв представител. Напълно нормално за Холандия. Състава на Черноград доста опитни играчи, близо 40 годишен е капитана и повечето са над 30. Така играят почти всички в състави на Черна гора. Най-вече в Титоград, в Никшич единство и в Челик. Какво очакваме от този втори двобой? Ако така бихме си пожелали нещо, то в наша полза е Холандия да победи Черна гора, ако си правим пак сметки. С колко са може повече? А възможно ли? Напълно е възможно. Това, което видях вчера, Черна гора, както казвам, както говорихме с теб, както е казал и Боги, че малко сме ги наценили. Аз с какви резултати излязаха преди две години от квалификационната група, но не държат, няма темпо. Наистина не са толкова натренирани според мене, а видях вчера какви бързи, агресивни са холандците. От първата секунда, виж, типична футзална стойка, преклекнали. Черна гора са по-футболисти, докато холандци са футзалисти и играят футзал. На много добро професионално ниво. Доколкото знам, Холандия с три професионални дивизии. Да, още колко останали. Сега обаче първа възможност за Черна гора. Пропуснаха 30 секунди от началото на двобоя. Продължава сирийски сигнал. Поизпразни се леко залата след успеха на България, макар че има какво да видят любителите на футзала. Не всеки ден има световни квалификации. Не всеки ден може да гледа Холандия. Наистина могат да видят футзал. Докато черногорци си играят техен си футзал, гледат да нагодят, не се пресняват да играят един на един. Можем да кажем, че са типичен представител на сръбската школа? Да, абсолютно. Когато съм играл през годините с представители на сръбската футзална школа, застават двама на двама, които вчера се опитаха да играят срещу нас и те му казват турнирски матч. В Сърбия има страшно много футзал турнири с награден фонд. И то доста сериозен. Предполагаме, залите са пълни, публиката е доста екзалтирана. Да, ми само ти кажа, че те не е толкова в зала, колкото летни са турнирите. Повечето играят навънка. На специални настилки за футзал. Там футзал е на много висок почет. И обикновено двама по-добри играчи, които играят в чужбина, правят се отбор, взимат двама други, които са по-слаби, застават на двата тъча и ги остават да лъжи да играят един на един. Те са много добри на жаргон казано на вирачи. Ето го, типичен седми номер е точно такъв представител, типичен на тази школа. Да, Боян Байович. И номер 4 с левия крак, който вчера срещу нас се опиташе така да държи топката. Хубаво, че в последствие момчета станаха по-агресивни, защото не го оставиха да влиза, да играе един на един, да лъжи, да създава честно преимущество в атака и да лъжи, да стреля посока врата на противника. Много бърз вчера и да колегата ти Благовест Марепа направи впечатление, играча с номер 4 в холандския тим. Откорява се така на всички с много качества, демараж, бързина, пъргавина, техника. Предполагам, че днес ще демонстрира своите качества. По-млади и на възраст са холандците. Сега обаче... Краси, знаеш какво ще кажа? Тези хора това работят. Затова му плащат да е бърз, да е повратлив, да играе футзал. Да повторим, че са в първа урна. Абсолютно. Значи говорите на Белгия, Холандия, Беларус. Как са попаднали в тази предварителна група, не знаят. Има нов ред тази година в УЕФА и в ФИФА, може би. Тези квалификации до сега никога не са играли предварителен кръг отбори като Холандия, Беларус, Белгия, казахме. И за първи път, доколкото разбра, се класира първите два, не само победителя в групата, което е добре за нас. Да, крайно време беше това нещо да го направят.
Виж, никога не спира топката на място. Винаги я поема в някаква посока. Сега много добър пас, извеждаш. Добре, добре, хубаво. В началото, докато имат сили, Черногорци им противодействат от гледна точка на опита си и на свежеста си. Но те също вчера хвърляха много сили, докато холандците ще динат темпото и ще чакат своя момент, както вчера, да се поизморят. Да, вчера в последните 10 минути решиха двубоя, Естония държеше един на един, така да оставяме. Заострям вниманието на пети номер от холандците, много добър пивот с левия крак. Саид Бозамбу, да. Да, и винаги шести номер също е много повратлив. Виж, веднага се върнаха зад линията на топката. А Черногорци какво правят? Сега обаче добра атака на черногорци, имаха възможност. Да, какво направиха? Турнирски матч. Натъча, лъжи навътре и си играе техния си матч. Явно това е тактиката. Да. Много опитен специалист имат. За треньор. Това, което ми направи впечатление на тренировката, че щаба му водеше цялата тренировка. Той биеше до спички на резервния вратар. Той е от типа менеджер, да създаде настроение, да създаде колектива. В много отбори е така. Това, което направи впечатление, виж, на 3 минути и половина най-много правят смени. Ето го, Мозамбу задържа на левия си крак, прави лъжливи движения. Ето. Наблюдавай го само. Той е извън кадър, доколкото виждам, но да, да. Ние с тези имаме... Ето пак я получи, задържа я, отбора излезе от пресата. И друго, което ни прави впечатление, тук близо до нас, до нашия импровизиран коментаторски пулт, е целият екип на Холандия. От началото на тези квалификации, това е единственият от четирите отбора, който е с целия си щаб. Виждам статистик, оператор, камери, помощник, треньори. На всеки мач на съперника анализират много внимателно, както би трябвало да правят всички. Кой ти казах преди малко? Те това работят. Хората имат... Може би трябва да се получим. 7 човека щаб. На фона на аматьорщината България, някак са нещо за момента. Ние може да се... В начало даже няма да се борим, да се опитаме да се надиграваме с тях, когато всичко ставим професионално. Но това за момента няма как да стане. Почнато е нещо. Ако се продължава в същия дух, може след години да имаме някакви успехи. Но този етап, това, което правят момчета, с тези 4 точки от първите 2 мача, ако който да беше казал на всички нас след първи 4 мача има 4 точки, веднага случихме сделка. Програма Максимум. Всичко тук е плод на... качествата на създателите, които са повикани, на треньорския щаб, който е свършил явно много добра работа. Тази победа, ако някой друг отбор беше, друг треньор беше, не беше взел решение да играе с 5 човека, да търси победата, да се примири с 2 на 2. Сега на грешка... Трябваше, може би, да потърси паса. Да, имаше непокрит. Мисля, че вчера вкара 3 гола, 9 номер, нали? Да, хет-трик. С нищо не блести. Мац Велсебор. Да, с нищо не блести, но типичен войник. Застане ли му? Шут. Позаградиха ги, както казваш ти. Не, заобградиха ги. Заобградиха ги. Но наистина много опитни са черногорци, така че както да но, има сили са... Виж колко време, 5 минути. Ето и първия гол и отново номер 9, както говорихме. 1-0 за Холандия в тази 6-та минута. Логичното се случва. Много са натренирани, много са бързи, много повратливи. Докато виж 7 номер, леко коремче. Капитана близо 40 години. Вече не им са бий център. Веднага падна и тон на всичко. Мисля, че, както ти казах, ще бъдат на разлика ще отиде матча, което е добре за нас. Да, наистина добре за нас. Възможно ли пък в последния кръг да загубят и от Естония черногорците? Най-добрият вариант. И отделно, според мен, естонците ще продадат много с това скъпо кожата си. Ние обаче някакво се предсняваме, тъй като им победа в прекия мач срещу Естония, така че колкото... Най-добрият вариант за нас е естонците да играят това на живот и смърт с Черна гора.
Ако мога да им открадна нещо идеално, ако ги бият... Тоест те събират три точки, моя грешката, да, след две загуби Естония... Да, да, те са отпаднали вече, те някакво случай. Естония има единствен шанс Черна гора да бият сега. Ние да бием Холандия и Естония да бие Черна гора. Което е в рамките на фантастиката, по принцип. Даже не е в фантастиката. Да. Даже нямам никакви рамки. Но все пак да... Да спрем с сметките, нека да видим сега. Да, най-важно е момчетата да не изпаднат в някаква еуфория. Емо Минчев да, с лекарския щаб да... Той е много силен в... Сега... Поредна добра възможност, пропуснаха чисто му преимущество, имаха топката на последната. Трябваше да плади, да извади да, 9 номер. Ами аз, доколкото успях да разговарям с него, е така щастлив след края на двобоя, след успеха, заяви, че имат и ден повече за възстановяване, надявам се, че да, да, това е, мислам, много е силен във възстановяване, да вдигне момчетата, създаде нужния комфорт и настроение в отбора, колектив създаде, от което беше много нужно. И когато има настроение, всичко се получава. Вили Крачанов също с присъствието си. С лекота играят холандците без... Я бах Мозамбу на дуспата, спрея, отиграя. Перфектно се изпълнява. Вчера имаше няколко ситуации, в които той, докато бяха свежи, ги пресираха. Блъска са, хапи, щипи. Сега бе съборен, така да, лекичко. Да, агресивен. Ето виж, веднага помага. Много добра преса. Трудничко ще ни бъде на балканците. Имат футзал, но просто са много са натренирани. Пълни професионалисти. Сега виждаме руски прием. Пълна смяна. А те холандци играят на четворки. Може би противника избира кога да... Не, също... винаги си. Вчера е пред целия мач, да. Просто няколко пъти... Аз обърнах внимание на естонците повече, така че... Естонци са войници. Видя, докато имаха сили, просто това ни помогна, че отпаднаха физически. Те вчера фрлиха... Между това е, според мен, липса на опит. Аз ако бях на място на тренировка... Тази графа е в очакване загуби, така че... По да, принцип, то никой не излезе да загуби. Нали? Имаш 14 човека, да, нищо. Но ти за да се хвърлиш да се надиграеш с холандци, които са изявен, явен фаворит. Отделно добре, почва матча, виждаш ги как се движи. Заблудиха се от резултата. Че един на един до към 32-3 минута беше. Да, но ние си говорихме, че ще паднат поне 2-3 гола разлика. Колкото и време да остава, и 3 минути да има до края, пак ще паднат. То си личеше, просто беше въпрос на време. Както днес. Може би са наценили? Или, както казваш, ти неправилно разпределение на силите? Не, просто липса на опит. Фърлиха се в мача, в който според мен няма какво да вземат. И днес, където им беше мача, нали, с... дори без да подценявам нашия отбор, както си мисля, ти са прямо от нашата черга. Ние сме трета урна, ти са четвърта, да кажем, може да се сбием с България. Да, близко сме, да. А, така. Между си насочиш енергията и силите в правилната посока. Те се хвърлиха вчера. Днес това им изгледа лошо сега. Накрая напълно изобщо не уважавам нашия успех. Аз така ще ги бием, защото много добре... Бореха се мъжки и заслужаваха. Да, абсолютно заслужаваха. Отделно играха много правилно с 5 човек, направиха много хубави работи, точно за учебник. И напълно заслужено победиха, но това им беше грешката. Може би днес щяха да бъдат по-свежи, както и водиха в резултата. Може би днес щяха да ни откажат по-голяма съпротива. Но за нас беше идеално. Да, наистина добре се разви. 8 минути от началото на двобоя. Сега хубав удар отново на четвърти номер. Хубав удар извън Зоран Барович. 11-12 метра. То силният вратар, мисля, че някакъв случай. Освен евентуално някакъв рикошет. Как Холандия очаквано води за сега с 1-0, казваме за сега. Тъй като според нашия гост коментатор се очакват още поне няколко попадения така, да, в мрежата на. Бих казал, доста пълничкия вратар на Черна гора, масивен, така, да не го обиждам. Драголюб Деспотович също на възраст. Това, което гледах преди година, когато играха в основния кръг, те изкара страшно много положение. Сега също добре се навеси, да.
Така че килограмите няма значение, може да е рефлекса. В публиката вчера, като говорихме с приятели, се шегуваха, че ако го сложат малко полиуретанова пяна около... Може да се прилича. Не, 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 ще запълни цялата върда, няма откъде да влезе, нали? Доста положение има сме на вид, за прилича на емблема на... Да, известна марка гуми. Известна марка гуми, да, сега ето... Както и ти казваш, винаги човек на втора града, ето чакаше Джордани. Виж, той не чакаше, той атакуваше задна града. Ако той чака, малко, с него ще чака и защитник. А той направи лъжливо движение посока центъра. Много се движат и то бързо и... Много са резки, много са добри. И наистина удоволствие да оставя да наблюдаваш холандците с лекота, с финес. И много големи, много са дълги, с дълги крайници. Виж, контратака бяха 3 на 2, вече са 4 на 3. Няма, няма. А вчера също черногорци фърлиха също много сили срещу нашия отбор. Въпросът е дали правилно и те са се разпределили силите или... Не, бе, остави авто... Ето видиш колко са слаби съди. Да. Това е, доколкото виждам, рефера от Сан Марино там. Не, от Азербайджан е то, с Хикмат. От Азербайджан той е младо момче според мен. Азербайджан имат много силен футзал. Той трябва да е свирил такива и там и дербите и така нататък. Азербайджан мисля, че на... В... Ако не сега е... само да не бъркам реферите, един е от Испания, другият е Азербайджан. Въпросът е кой е Гафарли и кой е Рейна. Не знае. Като първият рефер е даден този от Азербайджан. Значи този е втория. Тоест първият рефер стои на линията, където са отборите. Значи, не, испански да съдия да прави такива неща. Ми, сигурно от младите пак. Най-вероятно. А Испания знаем, че са супер сила. В единица съобщето. Докато Азербайджан също в четворката на... Това са много силни дестинации за футзал. Последната една листа мисля, че са седми, но това не знам дали е все още актуално. Шампионът им е почти съм сигурен, че е в четворката на поставените. И страшно много средства влагат явно. Много. Те... Ето сега виждате, направо се подигра с цялата защита. Четвърти номер. Почнаха малко, да не ми изграй лоша шега, малко с пренебрежение да... Да, почнаха шоу елементите. Да, виж, тръгнем играта 1 на 0 в първата... Добра намеса отново на Деспотович. Да, подценяваш го тема. Не, не, просто казвам, че габаритите така излежат. Малко е по-широк просто. Да, все пак 1 на 0 не е такава пардина, че да почва да играе. Не, но те дори настроението мисля, че ще се разиграят още повече. Докато вчера, нали, губиха в началото на матча, малко това ги попритесни, може би разконцентрирали ги, не мога да кажа, но късно решиха матча, но днес виждаш как... Взимат мерки от рано, да? Да, може да пък и треньора им, макар че не го видях нещо да подскача долу на пейката, може да е имал разговор на по-висок тон. Сега далечен шут без проблеми за... Вратаря Мас Бовел. Ще опитва да пресира Черна гора, но е просто по-фиктивно. Сега колко... с трима, да, виж. Да, виж колко бързо обаче излязаха от прест. Няма така агресия да пресира. Прекалено перспективен беше този пас за Джулиан. Не, то по-скоро искаш да играй сам. Ами да се надяваме, че днес ще си направят матча холандците за събота. Вече така... По-лежерно малко да подходят. Те са от тези макар, че... футболни нации, които... Играят до последно. Предпочитам да бяхме с Италия, а тях последен матч, ако им трябва хикс, ще излядат, че кажат, дай да се направим един хикс и сме готови. Но Испания, Русия, Германия, Холандия, може би и Франция, иззад винаги да те унижат, ако могат. Правим си сметки, нали, ако пуснат резервите, то при тях няма резерви, всички са равностойни, така че който и да влезе... Така или иначе ще ни е трудно. Не, според мен ще дадат шанс, той пак е нощ пак с две острията, защото ако пуснат резервите, ще кажат мен защо не ме пуска. И аз да докажа сега аз. И става още по-лошо. Наистина много елегантно играят с... С адска лекота. Да. И все по-трудно стана черногорци да ги... сега много груб фал, сигурно ще има и картон или... Испанеца, да, извади жълтия картон. Номер 11 от състава на Черна гора. Това е Марко Спасоевич. Е декориран в жълто.
Не знам дали Войчо Стискал вчера, дали има вчера картон. Вчера само един жълт картон, днес мисля, че два вече или три, трети да наблюдаваме. В общо взето коректен дух, fair play. Припълбуй се вече това първо по време. Очаквано Холандия воря на Черна гора с 1 на 0. Тотално ги надиграват за сега Лалетта, но само с един гол ворят, има доста време. Благодаря на твоя човек Деспотович. Изкара 2-3 части много. Сега очакваме ли нещо заучено, статично? 100%. При тях случайни неща няма. 1-2 заслона или? Не знае тая конфигурация, която правят. Според мен, който е отсам на градата, ще дойде да направи заслон на номер 6. Или директен шут? О, не, ще има завъртане, ще има пас. Добре го изиграха. Това е много добро въртене. Нашия отбор също го има в арсенала си. Не знам, може би няма удобна ситуация да го използват. Не реагираха Черна гора въобще? Еми няма силичка. Той е. Опитни хора, които само са заставане гледат да излядат от ситуацията, да пестят сили. Не знам как е вътрешното ми първенство. Всички играчи играят в националната лига, тяхната. Значи... Доколкото зная, седми номер е бил в Финландия. С треньор от Черна гора, но отбора му бил на първо място с 8 точки и е освободен от отбора. Не знам каква е ситуацията. Вижте как се движат с лъжливи движения, винаги са показани. Не се пресня да подава топката в центъра, дори да има човек срещу него. Играят с 1-2-3 докосвания максимум. Виж, никой не го... Много бързо сменят и посоката на фронта на атаката, изобщо. Виж, 1-2 докосвания. Опитват се да се подсигурят с по двама души. А, фало, братя, не фало. И тук не издържа явно наставникът на Черна гора. Тип много бързо. С 4 фала. Да, натрупаха 4 нарушения. С кога станаха? Това е фал за това. За Холандия, според мен. Може да пуснем да видим повторение на последния фал? Ще видим ситуацията след малко. Да, ето холандците вече имат 2 нарушения. Да. Черна гора много бързо ги натрупаха. Може би сега ще коригира в движение наставникът Свето. Лесър. Да видим сега ситуацията. Е, това е удара на... Ето трябва да извади малко да. Към дуспата. Според мен някой да коригира. Ами виждам, че убеждава нещо разпалено. Как е край на този тайм? От 12 минути, уважаеми зрители на Beyond B Action TV. От тази втора среща, втория ден на световните квалификации по футзал. Литва 2020, Холандия срещу Черна гора. 1-0 за Лалетта след попадението на техния топ реализатор с номер 9, Мац Велсебоер, който вече има 4 попадения и се очертава да стане голмайстор тук на турнира в Морската столица. Не че е толкова важно. Чакай. Митко Цветанов има 3 месеца. Да, Митко Цветанов също е сестрието, да не забравяме нашия... Като вкара 2-3 на Холандия, сме готови. На Холандия, да. Бързо ги нареди нещата. А защо не? Е, наистина, надяваме се да имаме и там представител. Сега... Виж, ние вчера вкараха, нали, бяха и с името на фаворит, вкараха мача в тяхното си русло, по-бавно в тяхната игра гледаха да държат юзите на срещата. Обаче днес, когато срещу тях има много добре подготвен, много натрениран отбор, бърз, имат много големи проблеми. Черногорците. Да се надяваме да се възстановят Естония за мача в събота и да ги озорят. Даже ще е много добре, ако ги спратили. Ами докато взимахме интервюта с Емо Минчев и Влади Бахаров, чух някои от естонците, минавайки покрай нас, да си говори, че нищо не е загубено, предстои трябва да се борим до край. Те какво ще кажат? Много ясно. Не, надявам се да излядат и да се хвърлят с всичко, което им останало. За чест. Руснаци, знаеш, руската школа. И те не са точно руснаци, те са малко. Най-лошото. Те са хем руснаци, хем скандинавци. Да. Някакъв микс. Дисциплина, злоба. Мой човек го няма днеска.
Не го пускат много често. Музумбо. Не са му дали почивка повече. Да. Ето сега отново добра намеса, но... Знай къде я застава. Явно добре той има едно място къде я застане. На задна града и да я атакува. Да. 13-та минута, 2 на 0 за Холандия. И отново гол майстора вече наистина дърпа напред с 5 гола. Става сериозна разликата. Мац Велсебоер. Добра намеса отново на Деспотович, но нямаше кой друг там. Няма подкрепа, той е обжда до сега сам срещу всички. Ами днес, няма, казали, да, много рано решиха вече. Според мен ще отиде още доста повече на тежи резултата. Ами зависи от това дали Черногора ще спести малко сили и ще се бори до край. Тъй като за тях матча е утре най-важен с Естония. Не, от други. Така се очертава, да, в събота. Но днес, ако това, ако има някакъв разгром за тях, също не е добре. Защото ние, примерно, пък последния матч се затворим да играем за Хикс, дори и за минимална загуба може да накласира, така че за тях не е добре да падат днеска. Особено с... Е ясно, че паднат, да не е с много. Не е особено опасен удар, без проблеми за вратаря. Много е силен вратаря. Масъвам, да. Нали, дори и че е толкова висок. Ето сега отново добра намеса, двоен шут и отново спасяване. Малко на Курт Зума от английското първенство прилича този пивот на първата им четворка. Джордани. Фау. Ми председята става и то, както казваш, че от силна страна Азербайджан. А те 5 фаула имат. Да, 5 и натрупаха. Аз дори не го дава. Ако беше трети или четвърт, ще я го даде. Ми той има достатъчно доста време, 6 минути. Мисля, че ще ги принуди да извършат 6-ти. И така се още чакаме след вече след 3 изиграни мача, така наречената дълга доспа, не можем да я видим в действие. Но наистина само холандците до сега забелязах са и така при всяка начално статично положение леко приклекват преди старта. Това е типично футзалната стойка, да се леко приклекнал. Сега възможно за черногорците и шанс за ларетата Греда. Бе излязъл вратаря напред. Когато преди доста години Едвин Ван Мазмобел 2005 или 2006 година дойде инструктор от УЕФА. Благодарение тогава в МФК Варна бяхме още друго име на отбора. Да, малко рекламно да не го казвам. Да, няма да го кажа. Господин Неделчев беше поканил Мичо Мартиш, който е инструктор на УЕФА по футзал. И първото нещо, което дойде и каза, знаете ли как е основната стойка в футзал? И веднага знаеш, българ, каза, този пък сега чак пък толкова се прави, че много знае. Наистина, той ни показа, почнахме оттам, той ни показа футзална стойка. Оттам нататък вече всичко друго, което ни показа, беше, се градеше около това нещо. Как да заставаш, как да... Много е важно всичко. Въпросът е какво сме попили от това? През годините успехите, които съм имал, и на национално ни чак толкова, колкото на клубно ниво, всичко съм научил от него. Безспорно, да, вашето поколение направи доста голям удар в Европа, след това имаш така... Топ 16 да играе на клубен отбор, особено с последните промени на това, на УЕФА шампионска лига е вече. Общото е бедните да се оправят. Да. Домакинства се дават на... По... Ето както и в футбол, и в повечето спорта. Да, абсолютно. Много ще е трудно, не казвам невъзможно, но се радвам много, ако нали, наш отбор постигне тези успехи. Сега отново Деспотович, сигурен, добре я затваря. Не видях какво случи тук, но беше точно пред съдията. Треньора им не спори много начин. Но виждаш, слагат ръцете... Не посягат с лакът, гардират правилно. Това също е от стойката. Когато се леко прикликнато и някъде да ти бутне да изгубиш равновесие. Но пък и са доста високи, както го забелязва. И ти всички цената 1,80. Няма това да е физиката. Да, съвременния футзал е предимно физика. Физика, физика, физика. Бързина. И вече когато имаш един ето такъв създател, като лявото крило и
дясното крило на втората им четворка е много лесно. Имат си двата много добри пивота, 14 номер и Музумбо. Да. Сега отново възможност за 14 Джордан. Просто се това. А, обаче тук има човек Деспотович. Да, легна да се почини малко, да, да се починат и неговите. Това е всичко тактически прием. Не, дано да не се е контузил обаче. Прекалено ще му е некоя да се задава. Виждаме в духа на ферплей, веднага Джордани му подаде ръка. А мисля, че нямаш толкова сериозен сблъсък между двамата, но... Джовани. Джордани. Джордани. Да. Джовани, Джордани. Да. Италианско звучи пък. Малко е тъмно за италианско. Еми, Мартинус Джордани. Точно представител на суринамците, може би. В... Може от холандски Антили, не знам точно. А, възможно е, да. Но също много добре сложен. Много подвижен обаче, не е само сложен. Да, да, да. Наистина трябва да отбележим. И друго ми прави впечатление, как неусетно минаха 15-16 минути. Играят бърз футзал, това е. Точно, да, бързо минава времето. Няма много спиране и накъсване на играта. Сега ето отново Джордани добре гардира. Може би трябваше да потърси фала. Ако беше потърси фала, може би ще е да го получи. Четвърт номер доста... Сега отново добре позициониран Деспотович. И както виждаш, веднага пресират. Четвърт номер е много, много добре играе вчера и днес. В разводнаването, когато правихме на Черна гора, най-много внимание обърнахме на номер 7 Байович. Мисля, че така се казва. Играчът, който да, играл в... И в Финландия. Но той е много натежал от това, което гледах преди година и половина-две. Втора топка сега. Това използвате ли го? Не. Това са ефтини номера, които... Дори в нормалния футбол го използват. Забавяне на време. В случая едва ли някой иска да бави нещо по-скоро? Има го. Да. Значи, когато искаш да спечелиш даден матч, с цената на всичко трябва да направиш. Много, на много места казват, не е фейерплей и така, нали? Но някой път има... Има го в играта. Абсолютно. Много бърз. Голямо надбягване. Да, но пък добре застана тук ако, и Байович. Както и диспот вече по-тежък, ако беше малко по-дълъг паса, може би ще излезе сам също отеля. И виж какви резки лъжливи движения правят. Сега отново много добра намеса на вратаря след този и много добра защита на капитана. Видя как той не тръгна да атакува човека с топката. Страхотен финт. И много добър пас на Джордани тук. Малко назад. Мисля, че трябва да похвалим тук черногорци, удариха града, имаха още едно положение. Показват зъби. Да. Но защото още малко са свежи. Второто поколение според мен още повече ще окапят. А тези, видяте до последния момент, вчера холандци какво темпо държаха. Дори когато играха с 5 човек, не бавиха, раздаваха топката бързо. Влиза твой човек, Бозамбул. Сега очаквам пасовите са към него, той да прави лъжливи движения на дясната страна. Еп, и веднага нашите зрители не могат да го видят. И веднага е получава, нали, силния си крак и си стои там. Не прави никакви излишни движения, тактически много грамотен, много лъжливи движения. И винаги е получава. Много труден за пазане. Много, много. Нали, привидно е такъв леко пълен, но е много, много стабилен. Не, няма фигура на такъв пъргавелко, но пък... Те хората това работят. Винаги... Отново гол майстор и той на терена. Нищо не блести, но е там, къде трябва ли. Видя ли Музумбо откъде го настигна? Застигна, да, изеде на Байович. Може би около при 40 метра игрище, той го настигна от при 10 метра зад него. Не, определено. И го настигна на 15 метра. Понатежали са част от играчите на Черна гора. Сега отново отличен пас. Не трябваше да изглежда. Определено много меко се опита да играе. Да, някак сме това нещо. Може би по-правилно беше да... Тъй като гледам, черногорци май ще се измъкнат. Две минути остават с 5 опитен, фала. Много са опитен отбор. Не посягат, не тръгват да пресират, където мога да излети някой да го проиграе, да трябва да прави фал или човек, който ще му тръгне по крайгреш да прави фал. Сега Бозамбул има устно предупреждение от испанския рефер.
Затова задържане, може би, там с Нахя. Да, защото малко беше по-агресивно задържането, заради това. Не, умеят да сменя темпото, успокояват, изведнъж избухват сега и не може да неудобно му беше. Защото беше на левия крак, беше една крачка, ако беше си поел топката един път, ще да поеде с десния крак на празна врата. И виж това, което правят холандците. Не спират да е да кажат, водим 2-0, нали, ще задържим малко нещата. Ами защо му прибегнаха много до вратаря да асистенция към пилота, което не води обикновено до нещо успешно. Музумбо на левия крак. Преди малко това, което ти казах, виж капитана не тръгна да бие човек с топката, а остави на вратаря, а той пазнеше неговия човек, който евентуално може да получи за награда на празна врата. Много чист и грамотно. Музумбо, страшен. Ей, тук малко. Няма как да стане това нещо, нямаше. Това може да стане, ако е пасен на центъра. Да, няма просто. Тя рано или късно залата свършва. И кротко и спокойно си тече мача за Холандия. Черноград, въпреки че за сега все пак са достоен съперник. Още имат малко силичка. Минута до края на това първо полувреме. Холандия, Черноград 2-0 от нашата група. Така както се очертава, Холандия очаквано ще вземе нови 3 точки и с 6, така почти сигурно. На парад. Да. Ще спечели тази наша група. Само да не ги призвим ние. Ми, дано. Става чудеса, макар че не е хора, да? Ето, това няма да е чак някакво голямо чудо, защото аз ти казвам, аз това им казвам и на нашите създатели, когато играем европейски мачове и на момчета от националния отбор, СНК. Аз съм убеден, че те всички създатели да им съберем мачовете, няма да имат мачове, колкото Исмата, Йован, Жорито, Музумбо, много е силен. Те няма да имат толкова мачове, колкото нашите създатели европейски, като опит. Вярно, наистина, по-съдно тренирани, по-са подготвени, но... Виж пак в една заучено положение, пробват. Черногорци се очакват вече последния сирийски сигнал, се починат. Да. И това почне да се случва. С дългите подавания, да. Наш жаргон. Много добър пас сега, след като отне топката, но на футзален жаргон му казваме Виенска. Знаеш, играл си Виенска от врата на врата, като почна да си играе. Много добър бях на Виенска, да, Карин. И сега възможност за Черноград да се върне в мача, но... Щяха да излязат от гроба, между цялко беше в Карол. Да, Зоран Барович малко повече вдигна топката. А той фаул да е дос? Да. Ако е фаул, е доспа. Да видим сега какво точно е решението. Както посочи? Ми може би е посочил, че трябва да се почисти на стилката. 30 секунди преди края на това първо време. Посочи на това на създателя да се прибере към неговата половина, да не успора, може би. Както посочи, нали, с... Няма, пак се разминахме с долната доспа. Сега имаше игра с ръка, нямаше... Няма да видите, от такова... Отново доста хубав, силен, така остър шут. Виж колко е опитен вратарен, изобщо не посегна. Преценка е... Много добра преценка. Да, абсолютно. Да, обаче гледам, че изпитва болка. Не, ти ще май се удари. Ей, ме пита на матча. И последна секунда, ще има ли удар? Да, но това е извън очертанията. Така, уважаеми зрители, напълно очаквано след първите 20 минути Холандия води на Черноград с 2-0 в двубой от нашата група. Фаворита взема своето. Въпрос към гост коментатора. Бърз анализ на тази първа част. Според очакванията ли върви? То беше ясно. Какво ти кажа повече? Все пак ще видим сега някои най-интересни моменти. Не, между другото имаха един-два проблясъка Черноград, но мисля, че класите са... Личи се кое е първа, кое е втора урна. Класите се различават. Имаха ситуации, ето както... Една от тях, да. Но... Ето тук... Не, това не е... Холандци, ако броим положенията, са доста повече. И то много чисти.
Тук е малко щастлив. Не, много добре го изиграха. Рикошета е щастлив, но много добре го изиграха. Е, тук трябва да извади, ако е извади. Беше към сам, дуспа, да. Ще на левия му крак на 6 номера крилото. Ще се получи нещо. Мисля, че беше, да, също възможност. Да, този с левия крак, 4 номер. Само да погледна Барович. Барович, да. Зоран Барович. Идваме веднага нещо на какво да кажа, но мисля, че не е уместно. Не. Все още сме направили часови пояс. Да. Тук ето виждате каква е прекрасна техника. Ето тук подсили ситуацията просто. И ми мога да си го позволя. Тук отново деспотович се поразтегна. Много правилен фал тук. Грубичко беше, но... Виж, дори с това, с слабия крак, много добре го залага с левия, го прибра. Не, опитваха се, опитваха се Черна гора, да. Много ще ми е интересно сега. Черна гора играе с 5 човек. Няма да е безинтересен матч, според мен. Еми, дали ще стигне от там, не знам. Да. Е, ако ето тук двойно спасяване на вратаря. Много е сега, много е сега. Но ако ни изкарат, ни изляда играят 5 човек Черна гора... Е, тук мисля, че им беше шанса, да. Трябваше по-рано да поладе. Въпреки това продължиха. А тук беше градата, мисля. Да, точно градата. Въпреки, че капитана беше на гол линията. Твой човек? Да, ми... Сурноса, Сурноса. Ама предотврати беше. Виж как ни атакува човека с топката, за да не освободи неговия човек, макар че имаше още един. Еми, хитро, да. Тук подсини ситуацията. Мисля, че седнал, да. И това, което говорим, пасва през центъра. Видя ли му зум, пак беше, се атакуваше? Е, тук пак имаше Барович възможност. Е, тук искаха фаул, обаче не можах да видя. Вратаря, мисля, че игра с топката. Да, по-скоро не. Слушай, колко добре прецени ситуацията. Ми, сега като наблюдаваме, доста положение си имали Черна гора, така да ни би... Мисля, казва, че са равностойни. Не, да. И така, здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Връщаме се в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна, откъдето ще ви предадем на живо и второто по време на двобоя между съставите на Холандия и Черна гора. Матч от нашата група от световните квалификации по футзал Литва 2020, предварителен кръг. Припомням, че малко по-рано днес отново в нашия ефир успяхте да наблюдавате драматичната и много важна победа на България срещу Естония с 3-2, която запази нашите шансове и ги увеличи дори за класиране, тъй като първите два отбора от групата продължават напред. След тези 20 минути тук, пред, бих казал, обидно малко публика, дори и стотина вече не са зрителите, напуснаха така и VIP-гостите, които бяха тук спортния министър Красен Кралев и директор на дирекция спорт Кристиян Димитров. Повтарям още веднъж, че събитието е първото от поредицата в богатия календар на Варна Европейски град на спорта 2019. А тук нищо изненадващо. След 20 минути игра Холандия води с комфортното 2-0 срещу Черна гора. Да видим сега след този сарийски сигнал какво да очакваме през следващите 20 минути. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен е футболния спец в футзала, така по-точно бих се изразил. Футзален спец. Чах пак спец. Да, менеджер на шампиона Варна Сити Бойко Косев. Какво да очакваме в вторите 20 минути? От същото. Добро начало за Черна гора и още в 15-та секунда. Ето виж, тук те изненадаха черногорците. Пак видя ли, седми номер Бойович, Байович, където му бърхме Иване, той е голеадор. Ето сега да наблюдаваме атаката. Нищо в футзал, типичен матч. Дълга топка за защита. Това е Черна гора. Опитни играчи. Опитват да вкарат матча в тях. Стане много по-интересно, сега ще се повярват. Въпросът е и холандците, така да реши, допуснат да има
Беше едно недоглеждане. Смениха един от основната четворка, влезе номер 15. Веднага леко неразбирателство. Да, номер 15 е Денис Ванден Енден. Един холандец имат. Да. Така, нека да споменем и другите. На вратата е така стабилния, бих казал, масивният Деспотович за Черна гора. С номер 9 Саша Гойкович. С номер 10 Илия Могоша, също много опитен играч. Голмайстора с 7, да не забравим Боян Баджович. И с номер 4 виза същия Зоран Барович. Наставник на тима е Свето Лехар. Холандците наистина започват малко по-различен състав. На вратата много бързо помисли, че Енесеман Мазбомел, да. Ще поспечели матча да правят смени. Знаеш, почти всички треньори в футбол, в футзал, когато работа върви, не правиш промени. Има си матч, когато нали, всички да вземат участие. Вярно, той е повикал 14 човека. Но да видим как се разви. Може пък да ги, сега това да ги подразним. Да се разиграят. Все още не бяха концентрирани тези първи 10 секунди холандците. Опитаха, не им стана атаката от центъра. След това тъча го проспаха, подариха им го. Тотално разконцентриране на отбора. А това в футзал най-важното нещо е концентрацията. Защото тук всяка една секунда се променя ситуацията в играта. Ако се върнем пак към сметките, това не е много добре за българския национален отбор. Минимална загуба, евентуално Черна гора би трябвало да... Не е добре. Така че... Можем леко така да стискаме палци за ларетата, които са в сино. За това, което ще коментираме, е добре, защото няма да е лежерно темпото до края. Ще има някаква агресия и интрига до края на матча, може би. Зависи ако Холандия ни вкара сега бърз трети гол. Или? Да. Но те да вкарат, мисля, че не мога да видя от тук на скамейката ли са приготвили фанелка за... Не виждам. За пети човеки, аз не виждам. Но Черна гора сега си повярваха. Ще чакат това... По-смело взеха да погледат. Да, ще гледат да... В момент обаче тук контузия получи капитана на Холандия. Неприятно наистина. Коалите са долни. Дамо да не е нещо сериозно. Смяна ще бъде извършена. А защо пък да не е сериозно? Това е по-добре за нас? Ех, все пак сме духа на ферплея, не мога да, да се пожелаем. Да. Не и това го има, както казваш в играта, колкото и не звучи коректно. Както ти казах малко по-рано, на всяка цена, цената на всичко. Трябва да се свърши работа, за която са събрали отбора. Сега Джордани е забит напред за Холандия. Търси позиция и той е така доста бързо сменя. Виж колко малко дигнаха агресията черногорците и веднага се усети, те взимаха инициативата. Станаха играят по-бързо, играят по-агресивно, по-уверено. Да, точно уверено. Един човек извади от първата четворка, която играеха заедно треньора. Кара 15 номер. Визуално според мен е младо момче. Веднага сега капитана им излезе, пак има още повече разбута четворката. Това някак, колкото дали да са професионално подготвени, няма как да не се отрази на играта им. Опит за далечен пас. Не, той просто вече се отрава. Сега обаче ще влезе другата четворка или по-скоро тройка. Остана само голмайстора. А той извади четвърти номер, мисля, че най-добре му лявото крило с десния крак. И нашия човек Музум Букари, мисля, че получава на левия си крак. От това е много добре. Добра атака сега за Черна гора. Възможност. Блокиран отново и греда. Греда и шанс за Холандия. Ето още една възможност за нещо, като подцениш матча Черна гора. На полувремето. Надъхват се, гледаме от пейките, треньора им. Постоянно им подвиква.
и им сочи напред. Виж колко бързо излезе от пресата, когато играе с пивота. Той задържа. Ами той затова явно се иска. Ето пак. Сега и се измъкна възможност да шутира, обаче Деспотович се по-разтегна тук с... Много е широк човек. Да, широко спектърен. Браво, тук много добър пробив и възможност отново пропиляна Зоран Барович. Много добър самостоятелен техничен пробив. Той ако беше на десния му крак, на левия, извинявам се, той за десния шутира, ако беше на левия крак, друг ще е да бъде според мен резултата. Не вярвам, холандците са подценили съперника, просто... Малко... По-лежирно. Да, по-лежирно, по-високомерно, неконцентрирано. Играят много добър футзал. Вкарва топката в центъра, да ти на пилота, покава с центъра, иззад бързо от пресата. Близо 5 минути игра, без нито един фал. Коректен. Имал все пак да препомним един жил картон. Мисля, че от началото на турнира от 4 мача са общо 3, така че духа на ферплей и на призива от УЕФА и ФИФА респект. Сега нещо, което рядко използват холандците, така дълъг пас. Обаче беше много точен. Ако не беше намесил черногореца, топката минаваше. Да, както и бяха спомена, двамата... много е важно вратаря да играе добре с крака. А и добрия вратаря е половин отбор. Пък особено в футзал. Виж опитните хора как задържат, забавят. Ако беше мила топката, двама имаш на задна града. Този, който изпълнява, винаги е такова задна града. При това копване на... за удар от въздуха. Иначе може да понаучим доста работи от холандците. Да копираме. Ние, че не ги знаем, просто малко е по... трудно с изпълнителя си. Да. Ето сега много скува в остър от шут. Подредиха за едно изпълнение, направиха съвсем различно. И доста наше... активен, да. И днеска Карим Мусалуи с номер 6. И нашия човек... Да, нашия човек. Девети номер, как му беше името? За холандците? А, номер 9. Голмайстора е Мац Велсебоер. Така, пак беше къде назад да града, но атакуваше и чакаш там. Ако не беше висок удар, беше по земя. Значи на пръв поглед, като го погледнеш, едва не мога да ти вдъхне някакво доверието отново той с топката, че е топ реализатор. И ми прилича повече на младия Уейн Руни. Да. Под цвят на косата. Да, на килограми не мога да го кара. Отново обаче. Страхотно. Както на страхова позиция, да. Както караха първия гол. Прави фалшив заслон, прави заслон на задния човек. Ама оставят го и сам непокритието в момента. Така не го пазят толкова зорко. И без подготовка, и... Тук Деспотович бе застанал добре, топката бе в неговия обхват. Бяха принудени да се попреберат сега малко черногорци. Ими, помочитаха, гинаха малко обороти и веднага се пролича. Сега Никола Видакович, другия пилот с номер 8 за Черна гора напред. Да видим, той така също е здрав физически. Колкото повече отива матча към края, толкова по-интересно става. Има доста време до края. Отново втора топка на терена. Бърза реакция на съдията. А тук е време да припомним съдиите. Първият е Хикмат Кафарли от Азербайджан. Сега обаче е опасна атака за Нова Бозомбо. Къде? На левия крак? На неговата позиция? Малък ъгъл, а другия рефер е испанецът Хавиер Морено Рейна. Напусна сега Зоран Барович. В игра също много опитен играч Илия Могоша с номер 10.
доста игрово време на трупа той в двубоя срещу трикольорите вчера. Интересно ми е сега като влезе втората четворка, като влезе на смяна. Дали ще направи, ще има пак промяна от как започнаха второто по време с промяната? Или ще се почне с стартовата? Е абсолютно безадресно тук, Деспотович. Видя как веднага аплодираха това. Пейката на Холандия. Да. Много добра. Ето от нарушение, да. Този път. Следващото нарушение ще е картон на Мозумбо. А, да, е, пак го пуска. Да. 15 номер. Типичният холандец, както го наричате, Денис Ван Ден Енден. Имаше много известен съдия Ван Ден Енди, холандец. Да. И предполагам, че доста популярно име това. Доста силен шут. Видакович там дебнеше наблизо. Грешка сега. И отново Видакович, и тук бе изблъскан с лакът, мисля, че... Той е по-към жълт картон. А другата холандска четворка, да видим. И акумулира един фаул съдията за Черна гора. Да, и тук гледаме сега повторението. Избута го, наистина. Да. Да. Близо 7 минути от началото на това второ полувреме, което наблюдавате, уважаеми зрители, пряко в ефира на BNB Action TV. Черногора се върна в играта и вече и вкара пак на важен гол, губи от Холандия само с 1-2, което припомняме не е най-добрият сценарий за нашия национален отбор, но сметките да ги оставим на заден план. Сега отново опасност. Казах ти, този 7 номер, той е добър. Боян Ваджович стреля, добра намеса и на вратаря на холандците. Енес Ван Маас Бомел. Все още имат сили черногорци. Държат. И доста време има до края, 13 минути. Джордани сега с номер 14. Това е добра ситуация за... Възможно сега обаче, ето Джордани много бързо се върна и... Даже спечели и фал. И това не беше малко пресилено. Еми, по-към фал, особено пък за Холандия. Да, 2-2 са нарушенията до момента. Виждам, че нашите национали много внимателно следят играта на Холандия. Целият отбор са в залата, начало с селекционера Емил Минчев. Докато естонците се прибраха в хотела. Нормално, според мен трябва да почува да гледат матча после на запис, но днес е доста интересен матч става. Сега и адреналина ги държи от победата. Превъзбуден. Абсолютно, напълно заслужен. По-оживено и на скамейките на Черна гора. Така. Дават си кураж. И сега отново добра възможност. Много бързо се връщат холандците, както ти каза. Само 15 номер, тая муха се забави този път. Той където да е по второстепенен играч, де трябва да първи да бяга, с много лежерно темпо се прибра. Може и да е роднина на съдията, не знам. Държат... На тренера, искаш да кажеш. Да, и на известния съдия. На тази връзка, да. Какво ще измислят тук черногорците? Възможно за шут и този път голмайстора играе като последен за шутта. Елси Боар. Не знам дали чу какво викаха
да си говорят, да си говорят на черногорците, викаш постоянно. Това, което ти казах, те не могат, холандците не могат да разберат какво си говорят. И то пък холандския, да ти кажа, толкова разбирам. Абсолютно, но не искам ти кажа, че това, което ти казах, да как стреля директно от... Да си говорят, да си кажат какво да правят, да комуникация. Бързат, абсолютно, да. Иди, ама Гоша сега стреля от нулев ъгъл, бих казал. Да, може да стане рикошет. Ми браво на черногорци. Се отказват. Три поредни ще изпълнят сега. Така се готви смяна, гледам в отбора на Черна гора. Почнаха по-често с мен, явно и са натежава мората. Ако намери добре топката... Намери, е малко трябва да я свали само. Сега ето, наявно няма с нищо сериозно, завръща се в игра капитана на... За да не пусне този... четвърти номер, мисля, че беше останал. Да, доста време не е влизал в игра. Той е много силен, много рязък. Зеро Али. Но пък се върна капитана Салуани. Обаче, виж, получиха някакво нареждане от това да изчакат. Видяха, че няколко пъти допуснаха контратака. Да ги изтеглят, може. Да, абсолютно. Ще играят с пивота, да може да запази топката. Ама и балканците пресират тук. Добре. Фаул. Много явно то се видя. Нямаше смисъл този фаул според мен. Той топката беше загубил. Боян Баджович, да. Това би трябвало да е трето нарушение точно така в актива на Черна гора. Ми опитват се да ги поизтеглят малко, но имат повече пространство. Опита си опит, обаче бързината си е бързна. Да, точно това е. Не топката, но за лови ги, за лови ги. Победи си е малко да. По-силно. Но... Джордани го застигна много бързо. Но пък в интерес на истината, Джордани пък нищо не е направил в офанзивен план. Така добре се справя в защита, връща се бързо, но пък няма удар. Поне в очертанията на вратата. Сега отново всички са покрити. Доста силен и точен пас. И доста за твой човек, Диспотович. Да, Диспотович, но го успокоява пак треньора. Ето сега Барович почува и Баджович. Да, интересно. За Барович влезе. Номер четвърти наистина от Холандия направи много добър матч. Може би наистина му дава почивка. Или му дава почивка, което не е добре, или... Джордани добре се измъкна тук и... Или евентуално може да има някакъв физически да, проблем. Да, възможно да има и проблем. Изминаха вече половината, 10 минути от това второ полувреме. Черногорци вече явно почнаха да бавят. Ами разликата е минимална, 2 на 1 само ползва на Холандия, така че... Чакат се още своя момент за това, за 5 човек 100%. Да, чуваме BMO. Е репликата на селекционера на Черна гора. Свето Лесър. Ще се опитва да ги поизморят, така да ги поразхорят из терена. Холандците сега възможност. Саме са до уни, добър пас, но там добре се върна и... Претенции има като холандците. Не виждам защо. Пао. А, не пряк, добре. Тук е пак е много смисъл. Съдята може и нарушение. Не, може... той малко се и понаведи, може би заради това. Да, наведи се. Да не ги ощущава. И излиза с нещо средно, като нали, не пряк. Соломон, скоро ще. Езуитско, да ми казвам. Дали пък ни го пази четворката за роли за финалните минути? Не знае.
трудно, не мога да изнесе топката черногорци. Ето другата четворка сега с Бозамбу и голмайстора. Велси Бойер. Велси Бойер. И отново разчитат напред на Тарана там или пивота, както по-право да наричаме. Видакович, който обаче рядко стига топка до него. Няма много чисти ситуации и пред холандците. Стигнаха се. И сега отново близо много неприятен удар. И то в главата. Доктора да влиза веднага, ако чека. Близко, да, да мога да не е нещо сериозно. Добре, че новите топки в футзали са малко по-леки и по-бързи. Преди с стари топки беше много тежка такъв удар. От такова близко разстояние. Да, беше тревожно. Трябва задължително сега да излезе създател, който получи лекарска помощ. Долу да му няма нищо научи. Новите разпореди на УЕФА са. Има ли удар в главата, веднага да се спира. И наистина, здравето не е важно, да. Абсолютно. Сега по-разредени бяха черногорци, не можаха да се възползват това. Веднага получи паса в центъра. Пилота. Много елегантно опита и 3 на 1. Еми, още една комбинация получим. Доста се радват холандците. Много, много се радват. Пред мен решиха мача, но не мога да видя. Продължавам да гледам кампейката. Повторението на Бога. Ето виж сега. Много футзал, много футзал. Технично, елегантно пропусна тук Бозамбу и... Той между ми, може би... Неволно е пропуснано. Да, първо попадение за Йошуа Сенджус. Това е 33-та минута, 3 на 1. Можем ли да кажем, че матчът почти вече е решен? А, не, това, има 8 минути, това е страшно много време. Зависи, не съм гледал Черна гора как играят с 5 човек. Обаче продължавам. Да не виждаме, да. Да не виждам жълта фанелка да се подготвя. Не знае. И може да не е привърженик. Свето Лесър на този игра. То се видя, 32 минути не мога да се надиграва с тях. Нали, опитаха се да ги преспат, да ги приберат в тяхната половина. Направиха 3-4 много добри контратаки. Още веднъж головата. Бозумбо изработи всичко. Получи в центъра, отиграя с криволата. Според мен е пропуснал умишлено. Да. Може. Но... Продължава да не прибягват до 5 човека. Дали пък Холандия няма да повтори резултата от първия бой срещу Естония? Не знае. Виж веднага пресадка. Видим дали Холандия ще нанесе още един удар или Черногора ще слезе бързо от шока. Много бързо, както казваш, с 1-2, максимум 3 докосване и... С много движение. Те това работят. Да. Но това е съвременен футзал, бързина. И ние сега с тебе се възхищаваме на холандци, но като имаш на предвид, че те когато се сблъскат с примерно... Руски, не е толкова вече, но примерно казахстански, португалски, испански, италиански отбори не са толкова... Ими играеш колко ти позволи съперника. Да, не са толкова остри и добри. Тук леко спречкване, прехвърчаха искри. Мисля, че беше в рамките на нормалното играта на... Бозамбу. Абсолютно. Виж колко това е.
футзал, колко силов са, колко здраво влиза. Много здраво. Говорят му, мълчи си, играе следващия път още по-здраво. Третия път още по-здраво. И малканците са малко по-така горещи, Обрадович се позапали. Седми номер, където вкара гол малко на Джулиан Лескът, прилича. Да, нали? Има някаква прилика. Да, и той е с типично холандско име Сен Жуст. И той е много, много добре играе стъпката, много бързо работи с нея. Виж. Дори никой не го види. Вчерашният двобой нямаше много поле за изява, днес повече така се задържа на терена. С три докосвания, даже с едно някой път. Вече наистина си мисля, че е дал почивка на Зераули. Което не е добре за нашия национален отбор, тъй като може да... Той е добре се за черногорското. Сега добър шут. Как, обаче сега пък... Добре се разтегна. Реконтрата. Видим, Мас Бомел спаси. Ще добре изигра Мазум, не може да се прибере. Заканите му топът. Черногорците вече едва дишат. Еми, какво да кажем тук, бори се до край, до последно, радост в лагера на холандски. Моя човек. И 34-та минута, 4 на 1, дали пак няма да познае, че ще повторят резултата си. Но виж колко черногорците вече, виж номер 4, в момента са ни гледаме повторение, сега къде е камерата, той се извън, беше се навел напред с ръце на колени, това е вече признак на умора. Голям умора, да. Повтаря се и същия сценарий като с Естония. Равенство до към 32-3 минута, няколко бързи попадения. Дори да не е равенство, нали? Държат се в мача 2 на 1, да. Две бързи попадения. Закачени са, обаче вече всичко свърши. И продължавам да не виждам 5 човек да пуска, не знам, явно не е тренирам да. Може би няма такъв вариант. Не знам. А има ли смисъл вече да пуска? За мен, аз ако бях водач на този отбор, с тези изпълнители, защото са много опитни и това само може да им помогне. Още от... Да запазили сили, че доста по-бързи. Още при 2-1. При 2-1 някакво да губиш мач, даже напротив ще пестиш сили, те ще гонят и евентуално може да ги излъжиш. А с един хикс, примерно днес, черногорците, следващия мач ми е много пресен. Да, събират 2 точки, ако бият Естония, стават 5 да. И ние оставаме извън борда. А пък е отделно да холандците също нас ще издават на живот и смърт. Аз се си мисля, че няма да... Бе, ти си мислиш, ама ти не знаете какво смислиш. И надявам се поне да имаме повече шанс. Да, може би една идея малко по-освободени ще бъдат, но те пък имат поставени задача първо място в групата, съм убеден това нещо. Със сигурност, да. Мисля, то при този развой днес с 6 точки никой друг от отборите, нали, освен нашия. Нали. Да, мислиш ли, че тяхния президент на федерация или на асоциацията на футзал или на комисия или както и да е там тяхната организация и ми е казал на фона на организацията, която правим ние като щаб, осигуряване на прилагия и така нататък и контроли, на фона на другите държави, които да дълго не знаят какво е нивото на футзал в трети държави, с които играят, да ни поставят цял първо место. Нормално, даже а пък и всеки уважава себе си треньор ще иска да стане първи. Доста се разконцентрира вече. Не, ето сега вече... влиза и интересно за първи път го виждам с номер 12. Абсолютно, да, веднага 5 минути да играем чето и за, и модел, и за Кайк. И за опит, и за настроение, завъртя целият отбор деска. Сега си мисля, че последните минути може да им пусни 5 човек. И 5 минути. До края всичко е решено. Въпросът е с каква разлика Холандия ще получи. Избърза, избърза. Избърза и веднага ти се взима. Да. Ами както казвам, да се повторим, опита си е опит, но пък и бързината си е бързина. И... Изморен е. Определено се чувства, че е изморен Зоран Барович. И... Да,
Сега Могоша. Обаче, виж, явно треньора на... Не, бе, тъче е бял. 100%. Да, 4 са нарушенията за Черна гора, 3 за холандците. А може ли пак да видим холандците с пети полеви играчи, да, това затвориха? Мислех, да, това си мислех. Ми не виждам и от тях да има няма готов. Няма ти нарушения. Мисля, че ще даде шанс на тези, които по-малко записаха минути, да поиграят накрая. Определено се поразстрои играта на Черна гора след тези два бързи гола и трудно се връщат в матча. Обратен тъч имаше тук, беше много вътре топката. Много припряно играят балканците. Сега обаче много добро изпълнение. Има опровергаха тук с номер 6. Драган Яковлевич бележи 4 на 2 в тази 30 и... Само за секунда се разконцентрират, оценяват една ситуация и веднага ги наказват. Вратаря, виж, той е 35, вярно, позагря малко на загрявката, на полувремето. Но явно не е било достатъчно. Да. 35 минути е спял седнал. Не може да реагира долу. Напълно, от малък гол, нормален удар. Ема по-млад е така, с по-малко опит. Виж сега как ги извадиха ги от гроба веднага. Сега ако им вкарат гол. Тук да уточним за зрителите какво точно отцеди. Когато вратаря подаде топката, трябва да вземе топката в ръцете, за 4 секунди трябва да я подаде. Той задържа повече от... Еми отново млад, не опит. Да, да, да. А и ако успеят сега да вкарат, ето как ги върна младия вратар в матча. Им кажа, че го отиграят. Златна възможност за Черна гора. Да, само за минутка да се върне в матча. Да видим сега Могоша какво ще реши. Мисля, че има пас... Стена от тела пред него. Да видим. Барович, да, и аз не вярвам да стреля директно. Няма, той няма право. Това е двойно удар. Да. Точно така. Барович с левия крак, може би. Не. Но отново близко нямаше сила да се засили и да стреля. Не го използваха по най-добре начин, според мен. Много хубав шанс за Черна гора. Бяха отбелязали трети гол вече. Наистина ще станат много интересни последни 3 минути. Сега обаче 2 гола все още за Холандия. Сега Мелах. Зъмбо. Много добре се измъкна тук, но не стреля добре. Трябваше да получи пас. Файсал Мелах. Не трябваше също да малко получава игрово време. Ми правим честна Черна гора, че се борят до края, въпреки че са вече изтощени. Виж обаче, изкара Байович, седми номер извади. Капитана днеска почти не е записал минути. Да, той въобще не е играл, да. В началото мисля, че почна в началото и край. Не съм го видял Драшкович. А, да, точно така. Почна Драшкович, но малко. А вчера остана поне 30 минути игрово. Тук вече можем да говорим за тактическа така... Не ги пада, защото гледам, че Байовица кани да влиза. Напред, бе. Това ни задаха от преспо и пак я върна назад. Сега грешка на Мазумо, да видим дали ще се възползва тук. Добре се намеси, Сен-Жуст. Виж колко един човек излезе от четворката и веднага се наруши синхрона. Ей, вратаря. Отбележим, че... Тук добре се намеси. Младия страшно малетата. Ми, както казваш, всичко бърз, динамичен спорт. 2 минути и 40 секунди до края при едно попадение за Черна гора.
Но може да се върне интригата в последните финални минути. Виждаме се готви смяна, но не и с в жълто. Да, не знае. Явно не е привърженик. Свето Лесър на може пак да се схема. Сега пак възможност за холандците. Трима на двама. И тук пропуск на възможност. Може да стреля поне според мен в близкия ъгъл. Избърза според мен и да играе с едно. Топката му остана назад и не може да нанесе хубав удар. Доста висока преса се осе на холандците. Видакович. Те цял мъч. Това е Яков Левич с номер 6. Като че ли нямат много полезни ходове тук черногорците. Сега отново възможност. Фейсал Малах. Пропусна тук, но не се разбраха може би. Да. Музумбо трябваше да излезе малко, защото там паса някак да мине вече на задна града. Трябваше да се покаже на левия си крак. Тази топ, както мина, ще я отиграе с едно. И точно 2 минути до края. Холандия, Черна гора, 4 на 2. Така Холандия събира 6 точки. Повежда в класирането убедително. Докато... Пети фал. Така, да, пети. Това е картон задължително. Въпреки, че се извинява Варович. Задължителен картон. Разкараш топката, той е задължителен картон. Веднага пък поиска тайм-аут. Не, не, това е съобщат за петия фал. Не видях жълт картон аз да му показвам. Не, не, за пети фал е сигнала. Не, защото спомена, че може и за жълт картон. Да, не му показва, да. Той много бързо се извини. И е, тактически отново. Не знам, сигурно си спомнеш преди година-две в отбора на Черно море един аржентинец Камазола. Опорен халф, който изкарваше около 25-30 мача с 3 картона, с много бързо извинение и с страхотно заставане. А, това Камазола ли? Точно. Не го помня. Тега отново, да. Мен много ме впечатлил тогава да играеш на такава позиция, където извършват най-много дефанзивните халфове нарушения и да с толкова малко картони. И следващия път още по-здраво стъпва. И пак се извинява. Голям артист. Мисля, че знаеш 6 или 7 езика, което... Професионалист човека. И научи и български, което... Да, да. Ми затварят мача холандци, да. Това ще мисля, че да. Или просто ги чакат да излядат на преса, да им направят някаква заучена атака. Така, влизаме в последната минута, уважаеми зрители. Няма какво толкова да се промени. Холандия върви към своята втора поредна победа. Черна гора ще се остане с една точка. И явно ще всичко се хвърли на съботния матч срещу Естония. Да, явно им харесва това 4 на 2, само с 2 гола загубят. Може да им влиза и в плановете, не знаю. Ми не е от най-тежките загуби. Да, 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 абсолютно. Голата е разлика, става 3 на 5. Нашата да припомним е 4 на 3. Мисля, че старата футзална листа Емил Минчев ще измисли някаква тактика да затворим. Дано, дано. Срещу холандците. Така, последни секунди изчакват и двата отбора. Явно са доволни от резултата. Не е възможно. Ще има се за последна атака. Шут и добра намеса на Деспотович показа. Спаси сигурен пети гол в своята врата. 2 секунди до края. За нас ще е да е идеално, има още един гол разлика. Но... Не се получи. Направиха много хубаво заучено, обаче сега те ги върна. Дали ще го повторят или вече ги разкриха? Не знае. Нямаше сигнал за това. Да, да се надяваме, че както казваш ти старата лисица Емил Минчев си е борил внимателно записки, пък ще наблюдават, имате възможност да гледате запис. Не, те за целият щаб ще има 2 дена видеоразбори, възстановяване. И си мисля, че мога да измислим нещо. Така, това беше всичко, уважаеми зрители. Холандия победи Черна гора с 4 на 2 в втория матч от нашата група на втория ден на световните квалификации по футзал. Литва 2020, предварителен кръг и излиза начало с пълен актив от 6 точки, гол разлика 8 на 3. Черна гора, както казах, остава с една точка
и голова разлика 3-5. За наша радост националният отбор след днешната драматична, но важна победа с 3-2 срещу Естония на второ място в класирането, което припомня още веднъж. Първите два отбора продължават напред. Сега обаче давам думата на нашия гост коментатор Бойко Косев за кратък анализ на този двобой. Очаквано ли Холандия надигра с 4-2 Черна гора? Очаквано ги надигра, но аз мисля, че на фона на вчерашната умора, която бяха натрупали, от вчерашния мач умора, която бяха натрупали Черна гора, мисля, че резултат ще да е бъде по-голям. Не знае защо направи промени в състава си тренера на холандците. Сега си мисля, че ако не беше сменил вратаря и беше продължил да играе, не знам дали може би има някакъв проблем четвърти номер, мисля, че по-голям ще да бъде. По-голяма ще бъде разликата, но те вече са класирани. Работа се е свършили. Така че с право, не от наша гледна точка гледаме, че искахме да загубят повече черногорци. Няма значение това. Важното, че нашите момчета свършиха работа. Най-важното. Какво да очакваме от съботните последни двобои и България срещу... За мен е най-важното е да се напълни залата. Като така напълни да е дори на 36%, да има 1500-2000 човека. Аз ще изпитвам личен, много голям кеф. Уникално удоволение, защото тези момчета го заслужават това нещо. На 100%. Какво да се случи на матча? Щаба, който се грижи, от доктор Ташев, от масажиста Нягов, от Андрей Петров, Тошко Проматаров, които прави всичко за тези момчета. Тренировското ръководство в лицето на Емо Минчев и Вили Крачанов и Дани Несторов. Тези момчета, всички да не ги изборявам един по един, заслужават тази зала да усети тяхната, да усети тя подкрепата на публиката. Аз съм сигурен, че това нещо ще ги дини, колкото да са изморени, два дни сега ще има възстановяване 100%. Аз работих лято в Шампионска лига с доктор Ташев, той е много добре запознат за какво става въпрос. Yeah. Ще ги дигне, ако видят залата пълна, адреналина ще изчепи през ушите. И това нещо вече не се знае. Колкото да са добри холандците, това е един матч, който равния също много правя. Точно така, да. И той не трябва да го забравяме. Може пък ни да излезем от първата му с 5 човек, държим топката. Всичко е възможно. Абсолютно, футзал е. Надеждата умира последно. Да. Едно за жалост няколко пъти тя умира. Така, аз ти благодаря за този шегови. Аз много благодаря за това, за поканата. Надявам се и друг път, ако имам покана, пак се отзова. Отделно аз съм Кадема. Еми да, това в днешния двобой. Плюс това, така, с това само поканване няма как да ти откажа. Надяваме се също да предаваме, дай Боже, напред и основни квалификации от основния кръг на световното първенство по футзал. Надявам се, че сте останали доволни и от коментара, и от това, което наблюдавахте през последните няколко часа. От мен Красимир Николов и от гост коментатора ни Бойко Косев ви пожелавам приятни минути с програмата на BUMB Action TV.